Първо, добър ден на всички, аз да кажа официално. Ами, отзад напред е на седмица, която при всяко положение започна с минорно настроение. Когато загубиш в 93-та минута или по-точно 10-15 секунди преди края на продълженията в един важен мач за отбора, никога не мога да се очаква, че в първите дни настроението и желанието за работа на всички ще е на пълно на такова ниво, на което трябва, но въпреки всичко с дните, мисля, че до ден, два, три поизбледняха емоциите. Аз го казах и тогава след матча, сега го казвам пак. Умните хора си вадат бележки от загубите. Надявам се ние да сме извадили най-важните бележки и най-важните изводи от загубата. Повдигна се духа от тук един-два дена вече. Мисля, че абсолютно всичко тотално е забравено и всичко е останало в миналото, въпреки че не мога да се каже нещо, че е в миналото, защото то седи като статистика и като матч, който е изигран. Предстои ни футбол, това е хубаво нещо, че всяка следваща седмица в мачовете за първенство, предстои следваща седмица, в която имаш възможност за реванш, предстои ни един, според мен е много важен, не мога да кажа колко ще е тежък, това зависи повече от нашия отбор матч, също един, също като нашия клуб, стари традиционен клуб с много традиции, двата отбора са изиграли много мачове в годините помежду си, преминали сигурно под различна диктовка в различните моменти. Добър отбор на Славия, тръгна с големи амбиции в първенството, спечели убедително първия кръг, взема точка навънка, противопостави се добре на ЦСКА в следващия кръг и последните му два мача са загуби с не до там чак толкова добра игра. Така или иначе, един отбор с видими приливи и отливи, има своите доста силни страни, има своите слабости. Постарахме се, нашия екип през седмицата, аз лично се постарах да изгледам абсолютно всички мачове до тук на Слава, заедно с хората, които са около мене. Видяли сме това, което трябва да видиме. Дано това, което предаваме на играчите, вече като информация го внасяме тук от един-два дена, ще продължиме да го внасяме като информация на всички до 6 часа в неделя, знаете, че в толкова часа почва матча, на всички да е ясно какво се иска и какво трябва да се случи на терена, за да може да изиграем един добър и най-вече успешен матч. Първи матч на собствен терен за сезона пред публика, коренно различен от предните три домакинства, съм сигурен. Нашата публика няма какво да я фалиме, всички знаем, че тя е феноменална и синия 12-ти играч. Липсваше ни първите три мача при всяко положение. Справихме се и без нея. Надявам се, че сега с нея на помощ нашия отбор ще е още по-силен и по-агресивен и по-мощен и по-разнообразен. И при всяко положение основната цел и задача е да играем максимално добре и да зарадваме тия хора, които ще дойдат да ни подкрепят и на терена. То ще бъдат на трибуните и които ще го гледат по някакъв друг начин. Дали по телевизия или по интернет, няма значение. Благодаря, господин Вуцов. Въпроси, колеги. Подвитър. Привлякохте Мочу Цветанов вчера. Имахте нужда от крила, така наречени. Може ли да го видим още в срещу Славия в игра? Не знам дали има нужда от крила или от подкрилки или от мотори, не знам. Не. Вие ги решавате за вас тия неща. Аз знам от кого имаме нужда. Мочу Цветанов е добър футболист. Лично аз от това, което му знам като качество на играта, както вие казвате, крило, при нас няма да бъде крила, бъдете сигурни. Аз крила не ми трябва. Крила има там на самолетите, сигурно ги ползват крилата. При нас няма да има крила. Ще има нападатели. Какви ще са нападателите, ще ги видиме. Момчил Цветанов е футболист, който има много качества, млад, перспективен. Аз не крича, още 2008 година бях много близо до открадването му от Ловеч. Тогава бях станал тренер на Левски. Възможността да го открадна още тогава беше много голяма, но можеше да се случат големи панери, предпочетохме да не ги правим в името на добрите отношения тогава на двата клуба. И му познавам кариерата от тогава. Не съм изпускал всичките му изяви. Знам какво може и колко може. Не е в момента в оптимална форма при всяко положение.
Няма и как да е, след като последния матч е бил някъде преди 15 май, знаете, че тогава свършиха първенствата. Три месеца са минали, той не е играл нито един матч до сега, нито в Литекс, нито в дублиращи отбор на Литекс. Но при всяко положение почти сигурно ще попадне в групата и ако се наложи да влиза да помага, може още от събота да помага. Това ще го решаваме на место още до утре. Но предполагам, че до кръг 2 ще бъде по-пълноценен, ще бъде готов да бъде по-пълноценен. Селекцията е отворена, така за ваша информация. Почти сигурно сега ми се обадиха, че е минал медицински преглед и още един футболист, Горан Галешич. Предполагам, че до края на деня трябва да бъде подписан официално договор. Вече няма никакви проблеми. Той също е свободен агент. Разтрогнал е преди 10 на дена своя договор с Копър, както ние бехме помолили неговите агенти, за да може да го привлечеме на време. Минава медицински тестове в София, до края на деня трябва да завършат документално нещата. Общо взето всичко е ясно. Не виждам причина да не станат тези неща. Някъде прочетах, че съм си слагал главата. Не вярвам, някой тренер си слага главата за някой футболист, но го познавам добре от 2 години следа изявите му и знам, че е много добър футболист, който може да направи така, че да допълни нашия отбор. В аспект на това, че той е полузащитник по-офанзивен, виждате, че ние основен офанзивен полузащитник, освен Мариан Огнянов, почти нямаме друг. Този играч е играл и както вие му викате, крило преди време, и външен играч е играл. Левия му крак е силния като характеристика. Момчил от Цветанов, знаете, обратно пък е със силен десен крак. Така че внасяме нужната първо класа, второ конкуренция във фаза на атаката. Мен не крие, че ме притеснява ни в атака до тук, като погледнете рано. Ние, ако не кажа, че напълно се справяме, но по-добре се справяме в атака. Ние не имаме матч без гол. Всички матчове отбелязваме гол. При всяко положение обаче трябва да има промени в защитния вал. Може би около 50 имена минаха като предложение на свободни агенти. Може би, не знам, моите хора, такава ни оговорката. Георги Челиков и Ники Кюров гледат, одобряват, казват това става, това не става. Аз фърлям по едно око и решаваме кой ще дойде на проби. Почти са избистрени нещата. Може би до края на седмицата ще уточним нещата. При всяко положение искам футболист свободен агент сега. Значи, че пак това, което ви казвам, той минимум на 15 май е свършил. Сега сме вече към 20 август. Не мога да вземе футболист без да го видим 3 месеца какво му е състоянието. Играл ли е, тренирал ли е. Всеки мога да ти каже всичко. Тренирал, подготвен. Не сме го виждали. Трябва да го видим поне 3-4 дена. В някакъв вариант. Първо в фигурови вариант, второ в функционален вариант и не на последно место и медицинския тест, който трябва да мине всеки един играч. Така че сме наблизо. Лошата новина е, че аз лично така малко съм притеснен. Не малко, доста, казвам го честно, че трудно ще се разбереме с чужденците, които остават при нас. Или по-точно те при всяко положение си изпълняват съвестно и професионално отношенията си към работата си. Аз не мога да бъда недоволен. На тях са им платени всички неща, които трябва да бъдат платени от клуба до 10 септември, но в разговорите така протичат общо взето. Единия ден са готови на някакъв компромис, на другия ден не са. Вчера с един от играчите, чужденците, почти сигурно така се разбрахме, че се разделяме. Не знам, аз не съм в този модел, в който мога да кажа точно какво се случва. Там преговорите се течат с органите, които са в клуба, които трябва да се уточнят документално нещата. Опитах каквото мога да направя по най-добрия начин за тези футболисти да останат. Ако не останат, пак казвам, нито мога да се сърдиме, нито да се обиждаме, нито да ги накараме на сила. Ако искат, в този момент обаче ние не можем да бъдем към нито един от тях, не мога да бъдем с каквато и да е 1% претенция, че не си вършат работа или че не играят. И докато са тук и ще играят. Ако решат, времето притиска, знаете, днеска не знам каква дата е точно, но до края на трансферния прозорец, 31 август, мисля, че горе-долу в рамките още на 10 на дена има. Така че до 31 август с тях се водят едни разговори, след 31, ако те останат, разговорите са на друго ниво. Пак казвам, напроменлива, единия ден така, то беше ясно това, че е така. Нека аз прикамвам нашата публика в мачовете, които играят докато са тук, да не ги обвинят, да не им се сърдат, а да ги подкрепят.
дано пък и това да така допълнително да даде някакъв шанс да преосмислят и да останат. Но ако не останат, пак казвам, нямаме право. Сръднитните тук няма да свършат работа. Питай ви. Господин Луцов, през седмицата така споменахте, че има загуба срещу Ботев в Пловдив. Кой го е споменал това нещо? За ваше интервю бяха ви цитирали, сега не знам колко е вярно. Но вече като са улегнали емоции... Трябва много да се напъна да се сета такова нещо, което не съм казал. А, така беше цитирано в някакви издания, сега колко е вярно, не знам. Така. Но по принцип, как може да се преодолее тази негативна тенденция, евентуално, защото Ботев Пловдив си има някаква така... особена газ от страна на съди, представители на клубния съюз? Аз напротив казах, че не искам да влизам в война. Не съм казал никога, че има тенденция срещу Ботев. Не случайно ви казах. Има един казус, който то като го погледнеш като казус, то е смешна работа с Алекс Колев. Алекс Колев е наказан за един матч и като погледнеш юридически, това е наказание за срок с минало време и ние не случайно пуснахме телеграма да питаме тоя матч кога е, да не би се окаже, че не е минал, че е следващата седмица. Защото ако погледне някой юрист това нещо, ще разбере, че това е от юридическа гледна точка, аз не разбирам и не претендирам, не е правилно. Но ние в полемики, в войни, аз лично няма да влизам и не виждам от клуба някой да е направил такова нещо. Значи, истината е една, че в матча за финала за Суперкупата, нашия отбор игра добре, млади момчета, които се стараха и според всички, не само според нашия клуб, според цяла България, аз не съм чул някой от вас, ако каже тук или отстрани, откъдето иде, че нашия отбор не е бил тенденциозно, айде да не казвам ограбен, то е ощетен, приемам, че е така. Ние бехме длъжни да реагираме, защото ни заболя. Когато клуба не е печелил толкова време трофей, беше пред прага на това да спечели един трофей, независимо каква му е стойността, все пак трофей под егидата на Футболния съюз, бехме длъжни да реагираме. Всичко друго са интерпретации. Примерно мога да кажа, че поздравявам съдията Светослав Тодоров, който матча Левски Ботев Пловдив го свири на супер перфектно европейско ниво. Аз лично да ви кажа, се си мисля, че някъде от тук, от там, от сам нещо могат да ни поощипат. Напротив, перфектен и мисля, че и домакините не могат да кажат една дума, за което се вижда, че когато нашите съдии искат, могат. Когато искат, а те могат. Аз никога не съм твърдял, че нашите съдии не могат. Но в едно нещо съм твърдял, че в някои моменти се вижда една тенденция, която тази тенденция тя не се решава в деня на матч. Тя се решава някъде другаде, но не са неща, които искам сега да коментирам. И затова казвам, човек като бърка, трябва да, като каже бъркам, когато има добри неща, ето сега казвам, перфектен Светослав Тодоров, перфектен. И ако звучи от моите неща уста така, убеден съм, че от устата на Георги Иванов, който беше на другата пейка, също не мога да има една забележка в съдийството на този матч. Но така или иначе, тенденция към Ботев Пловдив и да има и да няма и да коментираме излишно. Аз едно ме притеснява това нещо, което пак сега чух. Нали, неща, които не са казвани да се коментират. Неща, които не са, въобще не са споменавани. Аз лично не съм казал такова нещо и няма как да коментирам нещо, което не съм казал. Труд. Не знам, честна дума не знам. Предполагам, че нормалният казус е да е бил миналия матч наказан. Така предполагам сега да знам. Но знам от нашите хора, че вторник първата реакция беше да се пусне писмо да се попита дали е минал или не е минал. Сега да го коментираме дали е правилно или не е правилно, пак назрява, пак ще бъда лоше. Аз така или иначе съм лоше на много хора в устата. Видяхте колко ваши хора, без да ми се обиждате. Значи много се говори за чернотото. Някой няма ли се отвори в устата в България за черна журналистика? Та платената няма ли да се спре един път? Лакейщина и мизерщина. Видяхте какви глупости се публикуваха. Не знам, има ли представител тук на Седен спорт или не. Аз ако има представител на Седен спорт, трябва да си отворя вратата и си излеза. Такива мръсоти, такива гадости и за Лески, и за Ботев Пловдив написани. Нека да дойде да ми каже някой как се урежда матч 10 секунди преди края. Ако мога да ми обясни някой как се урежда такъв матч, да дойде да го направя аз. Един въпрос на всички питам. Ако центрирането е малко по-лошо, ако този не оцели вратата, ако нашия вратар избие, край. Как се урежда това нещо? А видяхте какви статии има, такива фермани. Написани, описани, случайности, някакви глупости. Аз лично ето казвам. Нашия клуб реагира с декларация. Аз декларация ми омръзнал. Няма декларация. Чакам, не крия, че моят брат е добър юрист. Чакам да си дойде от Гърция. Сядам с него и седем ни спорт на съд. Няма да се разберем по друг начин.
Там има две лица. Той, дето е написал статията, едно лице отгоре му. С тях само по този начин. Явно, че с приказки не става. Като искаш да си добър с някой, той става лош. Аз очаквах това нещо. След мача в сряда, затишие пред буря. Чакаха ни само некъде. Ако не беше мача с Левски, щеше да бъде с Славия, с Хак. Където бяхме паднали, щеше... Тайфуна го бяха подготвили. Само чакаха да пуснат вълната отгоре, да тръгна отгоре. За сега е променлив. Росен Колев има контузия. Той имаше и на Герена. Беше малко по-не така, по-добре беше. Въпреки, че основният проблем да го съхраниме за Герена беше друг. Въпреки всичко игра на инжекции, малко по-вълшено ме, коментираме го, анализираме го с доктора и с него. Всеки божи ден, от началото на седмицата, той тренира на някакъв вид облегчен режим, в смисъл продължава да тича, работи във фитнеса, работи индивидуално. Утре ще излезе с целият отбор и на место ще решаваме готов ли е за игра, не е ли готов. Ще почне ли, ще влиза ли пак. Това вече са неща, които са за мен е 50-50 или 50 на 50, както искате да кажете, е готов и не готов. Значи въпроса, че ние не сме някакви злодеи да му рискуваме кариерата с един матч. Ако доктора утре се види и каже, че не става, почива. Ако каже, че е готов, при всяко положение сме се разбрали да бъде в групата и да бъде готов, ако в някакъв момент на матча се налага. Ако е готов напълно, доктор утре ми казва и преценяваме. Почва, не почва. Той е единственият проблем, като проблем функционален. Дребни детайли, които през седмицата не са нужни за коментиране. Мисля, че всички са подготвени напълно и разбират важността на матча, утрешния матч. Всички мисля, че ние ръководство го разбираме, играчите го разбират и сме длъжни утре да направим едно усилие малко повече. Първо, за да излезем от негативния резултат от предния матч и второ, като първи матч на тази публика да я зарадваме с добра игра. Направим ли добра игра, аз съм убеден, че резултатът ще е добър. Ходи в дърби. Един сърбен е направил няколко дни. Какъв си впечатлението ви от него? Това е един млад играч, Иван... Джорич. Не крие, че по приятелска линия или по-точно хората, които ми го представяха, ги познавам много бего, но са мои познати, които ми субайха преди една седмица. Този младеж е... Не му знам пълната история, знам само, че последно Църна звезда съм предложил някакъв 9 годишен договор. Това момче е 96-та година. За да му предложи Църна звезда 9 годишен договор, знаете, че Църна звезда в момента има много тежко наследство и почти е на кантар, продължава ли или не, от това, което аз знам. Има качество, това, което виждам на първо четене, виждам много добри качества за младеж на 18 години. Много добра техника. Той тренира двата дена, докато бяха повечето 7-8 човека, бяха в дублиращи отбори, на другия ден почиваха. Играха повечето хора от така наречения по-титулярен и основен състав от последния матч. Той тренира с тях и тренира абсолютно наравно. Аз лично се притеснявах, нали, че първите му дни няма да покажа. Той показа добри неща, но веднага каза, но не мога да преценя нито физическото му състояние, нито все още напълно толкова колко може. Не го ли видиме в една игра, няма как да стане. Едно е сигурно, че е свободен агент, че няма договор до сега. До сега е бил юноша, не е подписал първи професионален договор, че е напълно свободен играч. Ако така оговорката с неговите агенти тренира при нас тези две седмици и в паузата, когато дойде след матча с Хасхо след два кръга, ще има една така по-пълноценна тренировъчна седмица с една контролна игра, където при всяко положение ще го сложим да играе. Вече ще е тренирал 15 дена и ще знаем неговото състояние. Знам, че той е бил преди да дойде тук на проби в Евиен, мъжки отбор на Евиен, който е първа дивизия на Франция. Що не се е получил, не знам, но сигурно критериите са различни в първа дивизия на Франция и България, предполагам. Ви е ясно. На мен лично само едно ще кажа, че този футболист на този етап и прави отлично е силно, между много добро и добро впечатление. Нищо повече не мога да кажа. Това е... Всичко друго е сферата на някакви предположения. Миналата събота казахте, че имате договорка с клуб и сте критикирали футболист, с който още не сте се разбрали. Петък беше. Събота. Не, пресконференцията беше петък. Мисля, че беше изтекал трансферния... Значи в събота този футболист беше в групата на него и си купи матч, свърши там. Ако беше клуба му решил, че няма да го ползва, щехме да го вземем. Но така или иначе клуба му реши, че вместо да го преотстъпва, ще го ползва той. В
кара си го в групата на другия ден, прецени, че оговорката отпада и ние не можем да се сърдим. Няма в... Когато има трансфери и преотстъпване, то преотстъпването вече е трансфер. Също няма сърдане. Или се получават нещата, или не се получават. Имахме борд на директорите във вторник, ми сме обсъдили човек по човек. Прие се, знаеше се за Мончо Цветанов, знаеше се за Горан Галешич, знаеше се за още един футболист, който докато не го видите, няма смисъл да го коментираме. И се прецени, че трябва да се вземат още двама души на проби, да се изберат от играчите, които идват, един централен защитник и още един краен защитник. По възможност ляв защитник. Ако не може да намерим подходящ ляв, евентуално десен, някакви рукади да правим, но това търсим от футболистите, които могат да дойдат отвътре или отвън. Не съм чул свободен агент в момента, добър футболист в България, който да може да го вземе и да ни свърши работа. Другото нещо, параметрите, които ние ги предлагаме, са това, което имаме възможност. Не може да дадем фантастични заплати, даваме това, което можем, което е дадено като параметри на другите наши играчи. И не може да се променя. Аз съм разумен човек и разбирам и това. И пак го казвам. Ако намериме, намериме. Ако не намериме, здраве де. Най-реално обаче, каквото и да се появи като проби, като организация, всичко, което се появи, реално е да се появи в игра след матча с... след матча с Хаско в паузата за следващия матч, за следващия домакински матч, защото Удогорец. Не крие, че е човека, който така подсказа, че иска да напуска, е Стаховяк. Ако Стаховяк си отиде, при всяко положение ще търсим и вратара. При всяко положение. Вие знаете, дадохме двамата млади вратари два отбора в Б група да се развиват. Остана едно изключително перспективно младо момче, което аз лично приятно съм впечатлен, което от даже от юношите, той не е от дублиращи отбор, който се готви с нас. И ако не намерим друг вратар, при всяко положение той ще, ако Стакове, ако откаже да участва в срещите в неделя и по-нататък, поне един-два мача, това ще са Мишо Иванов и малки вратар. Не се знае, пак казвам Стакове, знам, че вчера имаше разговори, знам, че днеска има разговори. Днеска ще знам до края на деня. Но не мога да бъда притеснен, ако Стакове каже, че играе. Защото той тренира тази седмица и предната отлично. И не ми е дал повод един грам да съмнявам в неговия професионализъм и в това дали е готов. Той, че е готов, е готов. Въпросът е, пак казвам, иска ли да остава или не. А ако иска, остава. Ако не иска, не мога да бъдем сърдити или нацупени. Битвие пак. Попитам, съм много колко нали, в вашите компетентности да ми говорите, но все пак на борда на директорите става ли въпрос за евентуално продължаване за строежа на колежа? Значи, сигурно е ставало, но аз не бях там. Значи аз на борда на директорите не бях през цялото време. Бях в фазата от това, което се говореше за спорттехнически аспект, което ме интересува мен. Ето, господин Лишев, мога да ви кажа. Аз бях навънка, повикаха ме, ела да говорим за спортните неща, което е редно и нормално. Неща, които не съм... Аз нито мога да дам съвет, нито мога да се интересувам. Да, много да изкарам да кажа някоя с извинение, ай да не е глупост, някоя неверна информация, да заблуждавам обществеността, не е нужно да го правя. Мисля, че господин Златев най-добре и господин Джижев са най-добре за запознати с тази ситуация. Ако... Не, официална позиция на клуба няма към този момент, така че може би ще трябва да изчакате още няколко дни за такава. А коя е ситуацията с двамата чужденци извън Европа? Вандер и Доре на Тъснета? За Доре имам някаква информация, че някакви обадиха ми се в петък едни хора, които искат да... Говорим официално или неофициално ли, да знам. Знам, че той трябва да е бил в Румъния, там в един румънски клуб, където има приета оферта Ботев Поев в румънския клуб. Какво се е случило, що се е случило, никой не знае. За Доре няма информация. Ние не можем да събираме всеки ден информация за него да го издирваме. Трябва да го пуснем през Интерпол, не ни е работа. Това пуснали сме документи до УЕФА, за това, че той не се явява и че не е тук. Нали? Каква е ситуацията, не знам. Вандер е картотекиран, както виждате. Преценяваме на место. Има някои неща, които не са изгладени с него, които до понеделник сме се разбрали с него да ги изгладиме. Айде не крия. И за него има оферта от чужбина, която при всяко положение е добра, която нашия клуб е приел. И ако тази оферта до понеделник, вторник стане реалност и него го устроят нещата, отива. Ако не, си продължава при нас. Той се чувства така при всяко положение леко неуверен и несигурен. И затова предпочитаме да не го затормозяваме, айде по-точно казано, но
Вчера имах разговор с него и той ме увери, че е напълно готов, ако се нуждаем от неговите услуги в неделя, че е на разположение. Дали се нуждаем или не се нуждаем, сега не е смисъл, няма смисъл да го коментираме. В целата ще разберете групата и ще видите, попада ли или не. Значи аз не крия, че бях готов и на Герена да го пусна, ако сте забелязали, но в последните минути прецених, че виждах, че ние този матч почти невъзможно да го спечелиме. Предпочетах да играем, да вкарам на него место полузащитни, да затвориме, да спечелиме точката, отколкото да я загубим и не. За жалост не успяхме. Не съм убеден, че съм сбъркал там, но пак казвам, звам да нещата са малко по-специфични. Айде, да съм ясен. Друго има ли, колеги? Лека работа на всички.